Атмосферата е страхотна, обаче дойдохме късно и пихме по един коктейл. Главата много ме боли тази сутрин и не знам от какво са направени коктейлите. И, приятели, моля ви, ако нямате банкетна култура, избягвайте да пиете коктейли с 5 вида алкохол в тях. Но шегата на страна, при нас реално използваме алкохол от лицензирани доставчици и това няма как да е проблема. Но пак казвам, ако нямате банкетна култура, на втори алкохол, теглете чертата. Питайте бармана. Без да се смеете. Ако не знаете азбуката, питайте Росен. Шегата на страна, скъпи гости, ние използваме алкохол само от лицензирани доставчици с фактура, плащания по банка и както си му е реда. Винаги може да питате бармана какво съдържа вашия коктейл за нещо по-леко, нещо по-тежко да ви препоръча, за да мога да се тръгнете тук щастливи и на другата сутрин да не ви боли глава. Но със сигурност проблема не е бил в алкохола. Не е в алкохола.